Добър ден на всички. Благодаря на медиите за проявения интерес. Повода за днешната пресконференция е образуваното изпълнително дело в община Сопот преди няколко години, неговото развитие от частния съдебен изпълнител, госпожа Мариана Обретенова, което изпълнително дело на практика съкруши община Сопот във всички нейни аспекти, както и на база на което тя беше разпродавана на публична продан няколко пъти при старото ръководство на общината ни. Днес съм заедно с моите колеги господин Николай Новаков, заместник кмет по икономическата и финансова политика на общината ни, и господин Йордан Кънчев, който е юриста на община Сопот. Заедно с тях ще направим десекция на казуса, както и ще поясним за вредите, които са причинени на община Сопот от частен съдебен изпълнител Мариана Обретенова. За всички вас държа да отбележа, че през вчерашния ден съм внесъл искова молба в окръжен съд Пловдив, с която, искова молба за причинените вреди, с която се надявам да защитим интереса на община Сопот в една изключително висока степен. Също така държа да подчертая, че материята е от доста сложен правен характер и ще предстои внасяне на още няколко иска срещу конкретната дама, частен съдебен изпълнител. Исканата молба, която сме внесли в окръжния съд, е с предварително изпълнение, в което молим окръжния съд да блокира личните имоти на конкретната дама, частен съдебен изпълнител, с което да гарантира вземането на община Сопот от нея. За информация на широката аудитория, държа да отбележа, че конкретното ЧСИ в периода, в който е образувало това, бих казал, незаконно образувано дело срещу общината ни, тя е придобила доста атрактивни и апетитни имоти в различни големи и малки градове. Така че наш дълг като администрация, пак повтарям, е да защитим интереса на община Сопот в висока степен. И това го правим в момента с моите колеги и юридически екип на общината. За изразяване на компетентно мнение бих желал да дам думата на колегата Николай Новаков, заместник кмет по икономическата и финансова политика на общината. Новаков, заповядайте. Аз ще подкрепя това, което господин Дойнов каза. За мен просто като гражданин е по-интересно как се е стигнало. Винаги съм твърдял за това незаконно образувано изпълнително дело. Само малко предистория. Да се връщаме да правим разрез какво точно се е случило с пречислателната станция. То е елементарно и просто. Подписан един незаконно съобразен анекс, който общината на практика е била осъдена и затова нещо има досъдебно производство в главна прокуратура срещу предходното ръководство. По-интересното е, че това дело никога не е било архивирано в община Сопот и това се доказва с едно решение миналата година на окръжен съд Пловдив, че то е било незаконно съобразно изпълнително дело, защото е образувано не от всеки един взискател, който е в консорциума, а от консорциума. Цялата информация сме я давали на Общинския съвет. Достатъчно представители има на лявото и на дясното и на центъра в Общинския съвет и мисля, че тези неща сме ги говорили много пъти, но така казано, далаверата е простичка, прави се едно незаконно образувано дело, трупат се на лихви, винаги се е стигало внимателно и прецизно до главниците и в крайна сметка общината винаги е плащала около
4000 лева на ден лихви, които като знам какви са постъпленията ежедневно в общината, дълго време това дело никой не е вярвал, че се оправи. Толкова пред историята. Другото, което е важно да се каже в тази искова молба, която господин Дойнов каза, че ние искаме, особено искаме, на базата на тези незаконни действия на ЧСИ-то, което е образува срещу община Сопот, блокираме нейните лични имоти, за да сме сигурни, че в следващите искови, които ще има срещу ЧСИ-то, защото нейните незаконосъобразни действия са в няколко аспекта, да сме сигурни, че общината ще има откъде си получи парите. Тук в конкретния случай са тези въпросите 907 хиляди, които знаете, две години водихме битка, лихвите по тези пари и незаконосъобразните нейни юридически такси по наредбата за ЧСИ-тата. Така че молбата е мотивирана, доколкото знам от юристите. А ти първа ще предстои дисекция. Как са правени разпределенията? Защо никой от общината предходните години не е възпротивял? Как точно главниците са отписвани? Как точно? Но това е въпрос на следващите дела. И преди да завърша, това е явно някаква тема табу в Сопот, която се коментира основно по кафетата. Напоследък имам чувство, че доста хора, които са участвали в управлението на общината, защото управлението на общината не е само изпълнителната власт кмета, там е общинския съвет, има хора с по 3-4 мандата общински съветници и отляво и отдясно имат някаква неубеденост, не знае ли какво се случва в община Сопот. Периодът, не знам сега е местни избори или кафе, хубаво е когато тези хора излизат лице пред гражданите. Те имат и в момента достатъчно информация отляво и отдясно да коментират тези въпроси, да не се оставя някакво обществено такова мнение, че нищо не е ясно. Аз мисля, че всичко е достатъчно ясно. Самия факт искова молба, днеска е предвижен до Общинския съвет за информация. Има неща, които може човек да ги прочете и да му станат ясни. Сега, друг е въпросът, колко искат да му бъдат ясни или да не бъдат ясни. Така че мисля, че колкото ми ще ги казах. Благодаря ви, господин Оваков. Господин Кънчев, вие така като компетентно лице, коментар по темата. Благодаря. Здравейте, уважаеми зрители. От юридическа гледна точка мога да кажа, че използваме всяка една възможност, която законът ни позволява, за да защитим обществените интереси. Доказателство в тази насока е и настояща искова молба, за която смея да твърдя, че е продукт на висок професионализъм и е юридически издържана. Тя поражда един сериозен казус, в който на преден план изпъква факта как един длъжник, по доскорошен длъжник по едно незаконосъобразно изпълнително дело се превръща в своеобразен взискател. Продължавам да вярвам в правосъдната ни система и в чувството за справедливост на българските магистрати и се надявам, че в конкретния случай те ще работят в полза на доброто и справедливото. Това, което мога да кажа към момента. Благодаря. И аз ви благодаря, господин Кънчев. Ами, уважаеми медии и на вашите зрители, и за всички наши съграждани и жители на община Сопот, да покажа исковата молба, която е в няколко страници. Ще я предоставя на вашето внимание да я разгледате. Трябва да я заснемете. За нас това изпълнително дело представляваше страшно много усилия, страшно много труд и специална юридическа компетентност, с която успяхме да постигнем едни добри резултати през изминалите няколко години, за да развържем казуса. Сега остава последната част от този казус. Това са нашите претенции към конкретната дама, частен съдебен изпълнител, която, пак повтарям, е нанесла не малко вреди на общината и те са в особено големи размери. С това незаконно образувано изпълнително дело. Така че очаквайте своевременно включване по темата за следващите искови молби, които ще предстои да внесем. И сега бих желал да дам думата на вас за вашите въпроси, мнения,
питания и така нататък към мен и към моя екип. Заповядайте. Господин Данов, казвате, че щетите нанесени от частни съдебни изпълнител са в особено големи размери. Може ли да кажа някакви параметри? Какво представляват щетите? Какви са в левова равностойност? Или не са само в левова, не са само в финансови средства щетите? Разбира се, за това ние сме внесли първа искова молба, по проста причина, че изчисляваме цялата стойност на щетите. Трудно е да ги определим към настоящия момент. Това ще стане в близките седмици и месеци, когато ще внесем допълнителните неща. Те са в различно изражение. Не мога да конкретизирам в момента точност в лева, точност в други щети и така нататък. Колегата Новаков по финансовата част, към нещо допълни към отговора, да допълни. Първата искова молба е около 372 000. Това са основно от разноски по това незаконно съобразно изпълнително дело, които според нас са безпрекословни. След това ще направим дисекция за начина на разпределение и начина на постъпвалите суми, защото там виждаме доста спорни неща. Но според нашия счетоводен отдел загубите са не по-малко от 1 600 000. Преките загуби. Защото знаете, че когато си блокирам частен съдебен изпълнител, там погашенията следват в лихви, разноски и чак тогава главница. Самото дело, знаете, че е било незаконно съобразно. Това е вече факт от година и половина и решение на окръжния съд, който е безпрекословен факт. Говорим само факти. А ние им забележка е по начин на постъпване на сумите от Вазовските машиностроителни заводи, в кой момент след това са разпределени, защо не са разпределени, но нека вече и невещи лица ще кажат точно за какво точно става въпрос. Ние ми нашето виждане, но по наша оперативна информация загубите са за общината чисто в нетна стойност не по-малко от 1 600 000. Плюс, че общината ни е продава други атрактивни имоти на пазарна цена, са продавани чрез частен съдебен изпълнител. Не да разбираме ли, че това часа има закупени имоти тук в Сопот и на територията на общината? Чесито не, но те са продадени на други, които общината е изгубила. А интересното, както каза и кмета, че през периода на образуването на това изпълнително дело, чесито, той ви каза, е придобила доста имоти, но е доста атрактивни места, примерно в град Пловдив, град Шепилари и така нататък. Когато сме направили справка в имотния регистър на нейните имоти. Добре. Други? Ако нямате въпроси, благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви лек ден на всички.